винаги с тебе ще бъда до края и ще те взема, чадо, в рая, и ще те нося аз на крилете и ще те пазя тук на земята. Искай от мене аз да те пазя, искай от мене сила голяма, мене ти следвай по пътя труден и изпълнявай волята свята. И ще преминеш, чадо, в небето, там ще се радваш, чадо, в мене. Песен запей ми, хвали ме в небето, следвай духът ми, чадо, не бой се. Аз съм с тебе, дето да идеш, думи ще слагам в твоите устни, за да говориш, че идвам скоро, да взема в небето своята невяста. Чиста и свята е моята невяста, чиста, без бръчки, неопетнена. Времето свърши за вас на земята, бъдете готови вече за небето, при своя Отец да сте вие събрани, място приготвил е Той в небесата. Ти отвори си очи, погледни към небето. Там те поглежда един с бащинска милост и нежност. Отдай му твоето сърце, отдай му своята душа. Той за тебе умря, там на Голгота. Ти отвори си очи и погледни към Исуса. Той за теб заплати, страда за теб, там на кръста. Волята му търси, ден и нощ призовавай, слави го ти от сърце, знай, Той заслужава. Верен е нашия Бог, Той обича безмерно, дълго очаква, търпи грешника да се покае. Повярвай и се покай. Днес погледни към Исуса, виж как страда за теб, моли се и те очаква. Само при Господ Исус има истински мир. Само при Господ Исус има вечен живот. Там на престола стои и ще съди света моят Господ в небето. Виж как страда синът, как се моли за теб Божия син от небето. Мир Той ти дава сега и очаква Той днес да го приемеш в сърцето. Чуй, Той те зове от небе, последвай Божия син. Той те обича безмерно. Знай, Той те спаси от смъртта, вечен живот ти дари. Следвай го, чадо, не бой се, предай ти своето сърце, предай ти своята душа на Господ Исус. Той те чака. Ходи по тесния път, който те води в небе. Ходи, не се отклонявай. Вземи този дар от небе, благодари на Отца. Той живота си даде, за теб своята кръв си проля. Той те изкупи от грях, пожертва своя живот. Място Той приготви за теб, да се радваш в небе и да го славиш. Библията ти отвори, Словото му ти прочети, с притчи и псалми ти ме хвали, със Словото ми се изпълни. Той да живее в твоето сърце, знай, живот ще ти донесе, жива вода ще потече, нов живот ще ти донесе. Скоро иди и разкажи, благата вест ти занеси, вярно е Словото, ти им кажи, път към небето ти посочи. Волята на Отца ти научи, в истината ги поучи, жадни да са за жива вода, гладни да са за Словото ми.
Всички елате при нашия Господ. Всички да чуйте Божието Слово. То ви спасява. То е животът. Слушайте, чада, Божието Слово. Вечни живейте безгрижно живота. Дал съм ви Слово, по него живейте. Вече мислете ви за небето. Тук оставете всичко суетно. Бог ви напомня, че страшно е в ада. Вие потърсете сила голяма. Бог да ви дава сила небесна. Той да ви пази, да ви закриля. Близо елате и слушайте Него. Искайте прошка за греховете. Вярно служете, не се бавете. Вие работете тук на земята. Вече не спете, будни бъдете. Вие се молете на Господ в небето. Него търсете, в пост застанете, да устоите във време последно. Слушайте, чада, Бог ви говори, че идва време за среща в небето, да сте готови, чистете душите. Вие се смирете пред вашия Господ. Вие потърсете, които погиват, и се молете за Божия милост. Господ ще дойде, за да ви вземе, за да сте вечно вие с Него. Там от трона извира чудна река на живота. Там от трона извира жива вода от небето. Вечен живот тя ни дава, вечен живот в небесата. Ти пожелай от водата, що Отец ти дарява. Скоро иди при водата, побързай, чадо, не чакай. Там Исус те очаква, жива вода Той ти дава. Ти побързай при трона и вземи от водата. Малко време остава за теб тук на земята. Скоро Исус пак ще дойде, за да ни вземе в небето. Чудна радост ще има за всички светии в небето. Побързай, чадо, покай се, иди, чадо, при трона. Вечният Бог те очаква, прошка и милост ти дава. Покай се и приеми го, този дар от небето. Още тече там реката от трона на нашия Господ. Милост има огромна за тебе, чадо, в небето. Милост, любов в сърцето на вечния Бог в небесата. Всичко тук отминава, времето вече изтича. Ти избери днес живота, страшно е, чадо, в ада. Щом се препънеш и паднеш, ти викни към Исуса. Прошка от Бог ще получиш, щом от сърце го потърсиш. Винаги следва Исуса, само към Него стреми се. Верен бъди ти до края, вечен живот ще получиш. Моли се ти постоянно, Словото ти изпълнявай. Златен венец ти ще носиш, награда от нашия Господ. Ти към Него извикай, щом от друг наранен си. Милост има голяма в сърцето на нашия Господ. Раните Той ще превърже, болката ти ще премине, щом с любов те погледне, скъпия верен Спасител.